Добър вечер на всички. Извинявайте, че имахме малко забавяне. Днес е първата ни лекция. Ние имаме един световно известен гост. Това е психиатърът Тимъти Дженингс от Тенеси, Чатануга. Тимъти Дженингс е сертифициран психиатър, той е магистър, психофармаколог, международен лектор, той е почетен член на Американската психиатрична асоциация, бивш президент и настоящ член на Южната психиатрична асоциация, както и на асоциацията на щата Тенеси. Той неколкократно е избиран за психиатър на Съединените щати в няколко поредни години. Доктор Дженингс има своята практика в Тенеси, както ви казах. Сега той ще ни запознае с една поредица от лекции. Те ще бъдат посветени на последните постижения на модерната медицина, като ще се опитаме да дадем отговор на някои от следните въпроси. Какво е устройството на човешкия мозък, как се развива той, има ли начин да бъде лекувана депресията без медикаменти, има ли възможност да се промени човешкия мозък с напредване на възрастта и как можем да се предпазим от негативните влияния на този процес, какви са нашите зависимости, какво е влиянието им върху личността и има ли изход от нашето пристрастяване към различни зависимости. Ще поговорим за това колко е голямо влиянието на убежденията ни над нашия човешки мозък и какво е отражението им върху нашето здравословно състояние и много други. Бих искал само да ви кажа, че може би сте забелязали, когато сте сядали, има едни анкетни карти на вашите столове. Те могат да послужат за това да ни дадете обратна връзка, да ни напишете какво ви е харесало в лекцията, какви други лекции бихте искали да чуете, както и да зададете своите въпроси към доктор Дженингс. Той ще подбере някои въпроси и ще отговори преди утрешната лекция на въпросите от днешната. Затова са тези анкетни карти. Аз още веднъж ви благодаря и сега е време да поканим нашия гост, доктор Тимъти Дженингс, както и неговия преводач Любомир Велев. Good evening. Добър вечер. It's such a privilege to be here with you tonight. За мен е голяма привилегия да бъда тук тази вечер. And I want to thank Venci who really reached out to me in the States and invited me over. И искам да благодаря специално на Венци, който се свърза с мен в Щатите и ме покани тук. Tonight we're going to talk about the developing brain. И днес ще говорим за развиващия се мозък. And let me start by telling you a little about the brain. И нека започнем като ви кажа нещо за мозъка. The brain has over 100 billion nerve cells. Мозъка има около 100 милиарда нервни клетки. And over 1 trillion supporting cells keeping the nerve cells healthy. И повече от 1 трилион поддържащи клетки, които поддържат мозъка здрав. And each brain cell can have up to 10,000 connections to other brain cells. А всяка клетка може да има около 10 000 връзки с други нервни клетки. Which is over 40 quadrillion interconnections. Което прави общо около 40 квадрилиона връзки. And it's these interconnections that make networks for information processing. И това са всъщност връзките, които правят възможно да се обменя информация. And that's what's really critical for intelligence. И това е изключително важно за интелигентността. After his death, Albert Einstein had his brain biopsied. След смъртта си е извършена биопсия на мозъка на Айнщайн. And he had less neurons per cubic centimeter than the average person. И той имал по-малко неврони на кубичен сантиметър, отколкото средностатистическия човек. But he had significantly more neuron-to-neuron connections than the average person. Но имал много повече връзки от неврон към неврон, отколкото другите хора. And it's these networks that we form through development that really helps enhance our intelligence and ability. И тези мрежи, които оформяме с развитието си, всъщност помагат да развием интелекта си. The brain is soft like a banana, but in the hard case of the skull. Мозъкът е мек като банан, но се пази в твърдата обвивка на черепа. Which makes it vulnerable to rapid acceleration or deceleration. Което го прави податлив на бърз растеж или намаляване на обема. Which is a concussion. Което всъщност са сътресенията. 3 pounds, which is 1 to 2% of the body weight. Мозъкът тежи около 3 паунда, което е 1 до 2% от общото тегло на организма. But it uses 20% of the body's energy. Но използва 20% от енергията на тялото. Highly metabolic. Много силно метаболитно. This is why children need more sleep than adults.
И това е за причината, поради която децата имат нужда от повече сън, отколкото възрастните. Because during sleep, the byproducts of metabolism are cleared out of the brain. И това е защото по време на сън отпадните материали от метаболизма се изчистват от мозъка. The human brain is so complex Човешкият мозък е толкова сложен, that even though it's only 2 to 3% of the body mass, че въпреки, че е само 2 до 3% от телесното тегло, over 50% of the genes code for the brain. повече от 50% от човешките гени отговарят за него. More than twice as many neurons are produced than are eventually used. И повече от два пъти повече неврони се произвеждат, отколкото всъщност се използват. And during fetal development, there are times where 50,000 neurons are being produced per second. И има период в развитието на плода, в който се произвеждат 50 неврони в секунда. From a child at birth will have millions of neurons more at birth than that brain will have by the time the child is 8 years of age. И всъщност при раждането си едно дете ще има милиони повече неврони, отколкото в момента, когато достигне 8 годишна възраст. For the first 8 years of life, the brain is busy killing off neurons by the millions. И в първите 8 години от развитието мозъка е зает всъщност да убива нервни клетки с милиони. At first this doesn't sound too good. На пръв поглед това не звучи толкова добре. But conceptualize this as Michelangelo's block of marble. Но представете си това като мраморен блок, който идва при Микеланджело. Before he gets it, and then Michelangelo's block of marble when he's done with it. Преди Микеланджело се докосне до него и след като вече го е обработил. When he's done, he has less marble. След като е свършил, определено има по-малко мрамор, But he has a masterpiece. но има един шедьовър. The brain comes into the world prepared to be acted upon. И мозъка идва на този свят готов да му бъде въздействано. Education, environment, experience. Образование, околна среда, житейски опит. Neural circuits which are exercised and used will expand and grow stronger. Невронни вериги, които са готови да растат и да стават все по-здрави. Neural circuits which are not used will be pruned back and deleted. И всъщност нервни вериги, които не използваме, се смаляват и в крайна сметка се изтриват. Now during this seminar this week, И по време на семинара тази седмица, I'm going to be teaching a concept аз ще предам една концепция, called design law. която се казва закона на дизайна. The protocols or principles upon which life actually operate. Протоколите и принципите, по които всъщност живота действа. You could think of them as the laws of health. Може да мислите за тях като законите на здравето. One of those is the law of exertion. Един от тези закони е закона на The law of exertion or exercise. Закона на упражняването, на повтарянето. And this law basically is if you don't use it, you lose it. И той може да се резюмира последния начин: ако не го използваш, го губиш. If you want something to get stronger, you must exercise it. Ако искате нещо да стане силно, трябва да го упражнявате. You want stronger math ability, you've got to work problems. Ако искате Stronger mathematics ability, you've got to work problems. ако искате по-силни математически умения, трябва да работите върху това. Stronger musical skill, you've got to practice your instrument. Ако искате по-добри музикални умения, трябва да упражнявате инструментите. You want stronger critical reasoning abilities, you've got to practice critical reasoning. Ако искате да имате по-силно критично мислене, трябва да се упражнявате в обосноваването. And the circuits you use will grow stronger. И веригите, които всъщност използвате, ще растат все по-силно. But the ones you don't use will be pruned back, deleted. Но тези, които не използвате, в крайна сметка ще бъдат изтрити. There's a second wave of neurogenesis, the production of new neurons. Има втори етап на неврогенеза, в която се произвеждат нови неврони, That peaks in girls at age 11 and boys at age 12. която достига своя връх при момичетата на 11 годишна възраст, а при момчетата на 12 годишна възраст. Followed by several more years of neural pruning or reshaping. След което следват още няколко години от невронно ремоделиране и промяна на структурите. And this is preparing for puberty and the development of secondary sexual development. И това всъщност е подготовката за пубертета и развитието на вторичните полови белези. The white matter in the brain doesn't finish developing until age 25.
Бялата материя в мозъка не завършва да се развива до навършването на 25 годишна възраст. Starts in the back of the brain and finishes in the front of the brain. Започва в тилната, задна част на главата и свършва в предната част на мозъка. And the front of the brain is where you do your critical reasoning. И всъщност предната част на мозъка е там, където се извършва критичното мислене. This is why adolescents tend to be very emotional. Това е една от причините, поради която юношите са твърде емоционални And struggle to manage or make healthy decisions. и понякога им е трудно да вземат правилни решения. When teens were showed pictures of human faces, Когато на юношите се показват картини на човешки лица, the younger teens activated their emotion circuits, по-младите тинейджери активират техните емоционални вериги, where the older teens activated their reasoning circuits to think about it. докато по-възрастните активират рационалните вериги, за да помислят върху това, което са видели. We're going to talk about parental influence on the developing brain. И сега искам да поговорим върху влиянието от родителите върху развитието на мозъка. And parents influence in two ways. И можем да говорим за тези влияния в две посоки. Through heredity, the genes that they give, От една страна това е наследствеността, гените, които те получават, and the environment in which they raise the child. и от друга околната среда, в която детето израства. Have you heard the term epigenetics? Чували ли сте някога термина епигенетика? A researcher named Conrad Waddington Изследовател на име Конрад Ладингтън developed this term in 1957. използва този термин за пръв път през 1957. He observed that every cell of the human body Той наблюдава, че всяка клетка в човешкия организъм have the same chromosomes. имат едни и същи хромозоми. But your skin cells are a lot different than your bone cells, which are different than your retina cells, which are different than your neurons. Но кожните клетки са различни от костните ви клетки, които са различни от клетките на ретината, които са различни пък от нервните клетки. But they all have the same genetics. Но всички от тях имат едни и същи гени. So I hypothesized there must be some set of instructions telling the genes in the different cells what genes to express and what genes not to express. И така той получил хипотезата, че може да има някакъв механизъм, по който да се казва кои гени да се активират и кои да не се проявяват. And he coined this term epigenetics for the instructions telling the genes how to express themselves. И той въвел този термин епигенетика по името на инструкциите, които казват кои гени да се активират и кои да останат неактивни. And science has proved him right. И науката в последствие потвърждава неговото откритие. When we have children, we not only pass along the DNA sequences or the information, Когато имаме деца, ние не само им предаваме нашата последователност от ДНК, but we pass on the set of instructions telling which genes to turn on and which genes not to turn on. но ние също така им предаваме и група инструкции, които казват кои гени да се активират и кои да останат неактивни. And what I'm going to show you here in the research and the science И това, което сега ще ви покажа като изследвания и като научни постижения, is that the choices we make in life е, че изборите, които правим в живота си, change us, ни променят, changing how our genes are being expressed, променят начина, по който се изразяват нашите гени, and we pass those changes down 2, 3, and 4 generations. и че ние може да предадем така тези гени 3 до 4 поколения. This is a graphic or representation of genetic material. Тази графика представя всъщност генетичния материал. The DNA is in a double helix like a zipper, ДНК молекулата прилича на двойна молекула като цип, wrapped around histones, увита около хистони, packed into chromatin, обвързана в хроматин, packed into chromosomes. след което нагъната в хромозом. If you conceptualize a zipper, Ако си представите един цип, the teeth in the zipper, зъбите по ципа, each one of those teeth represent a letter in the alphabet. всяко едно зъбче от този цип представя всъщност буква от азбуката. In order to get to the information, you've got to get the zipper to unzip. И за да получите информацията, от която имате нужда, трябва всъщност да разкопчаете ципа. So that means you have to unpack, unwind, and unzip. Това всъщност означава, че трябва да отворите, да разкриете и да развиете след това. And anywhere along that way, molecules can attach and impair that process. И по всяко време през този процес може да се
закачат молекули, които да променят този процес. This depicts a methyl group, which is a chemical group. Това там представлява метилна група, което е вид химична група, Attaching to the DNA strand or the zipper. Която се прикрепя към ДНК молекулата. And conceptualize this as getting a shirt tail caught in your zipper. И представете си все едно яката ви да се закачи в ципа. And when that happens, you can no longer unzip the zipper. It gets stuck. И когато това се случи, вие вече не можете да си закопчаете ципа, защото той заяжда. And that's what methyl groups do when they attach to the DNA strand, they lock down the DNA. You can't unzip anymore. И когато тези метилови групи се закачат към ДНК молекулата, те правят точно това. Блокират я, заключват я и тя не може да се разгъне. So that information can no longer be expressed. Така че тази информация, която е в тях, не може вече да бъде изразена. Remove the methyl groups and we can unzip the zipper and express the information. И ако премахнем метилните групи, ние вече може да разгърнем молекулата и да получим информацията. Now I want you to think, how closely related are these two mice? Искам да помислите колко близко свързани са тези две мишки, които виждате. We'll come back to this later in the lecture. Ще се върнем към тях по-късно по време на лекцията. But are these just members of the same species? Are they siblings from the same litter? Are they parent and child? Но искам да помислите дали те са от един и същи вид, дали са роднини, дали са родител дете, например, или каква въобще е тяхната връзка. We'll come back to it later. Ще се върнем по-късно. So they took a study and they looked at fruit flies. Провели се изследване върху плодовите мухи. They exposed them to an antibiotic called geldenomycin. И ги изложили на антибиотик, дали им антибиотик, който е наречен, excuse me, the name of the antibiotic. Geldenomycin. Geldanamycin. And then the fruit flies exposed to this antibiotic had these bulging outgrowths on their eyes. И онези от мухите, които били изложени на този антибиотик, получили големи издутини, очите им се издули. And these bulging outgrowths passed down the next 13 generations. И тези издутини всъщност се предали за 13 поколения след това. But there was no change in the DNA. Но всъщност нямала никаква промяна в самата ДНК молекула. In other words, no mutation of the DNA. Казано иначе, никаква мутация в ДНК-то. And generations 2 through 13 were not exposed to the drug. А всъщност от второто до 13-то поколение въобще не били изложени на антибиотика. So the antibiotic caught an epigenetic change, altered how the gene was expressed. Така че антибиотика довел до промяна на начина на изразяване на гените In generation 1. В първото поколение. And the next 13 generations had that same change in expression. И следващите 13 поколения имали същата промяна в начина, по който се изразявала ДНК молекулата. Roundworms were fed a particular type of bacteria. Друго изследване върху кръгли черви, които били хранени с определен вид бактерии. That caused them to lose their fluorescence and appear dumpy. Което довело до това те да загубят своя зелен флуоресцентен протеин и да изглеждат трътлести. That went down 40 generations. Което пък се предало в следващите 40 поколения. No mutation in the DNA. Без каквато и да е мутация в ДНК молекулата. And the rest of the generations were not fed the bacteria. Въпреки че останалите поколения въобще не били хранени с същия протеин. Grandfathers who had a short food supply conferred greater risk of dying on their grandsons. Възрастни хора, дядовци, които са преживели недостиг на храна, всъщност предават завишен риск от смъртност на своите внуци. And grandmothers who had a short food supply during their adolescent period, I didn't mention that, during the adolescent period, conferred greater risk of dying on their granddaughters. Жени, които ставали баби, били преживявали недостиг на храна по време на своето юношество, предавали този риск от смъртност върху внучките си. And when they looked at the genetics, there was no mutation in the DNA. И когато сравнили гените, нямало всъщност никаква мутация. But there was epigenetic modification on the X and Y chromosome. Но имало генетична модификация в Хикс и Y хромозомите. Men who begin smoking before the age of 11 мъже, които започват да пушат преди навършване на 11 години, increase obesity in their sons, but not their daughters. Повишават затлъстяването при синовете си, но не и при дъщерите си. And this is because they alter gene expression on the Y chromosome that they pass on to their sons. Защото променят начина, по който гените се изразяват в Y хромозомата, когато я предават. They took a group of mice. Друго изследване, в което са взети група мишки.
who were conditioned to have fear of a certain smell. Които били поставени при условия да се страхуват от определен вид миризма. The smell was acetophenone, a chemical called acetophenone. Миризмата била от химикал, който е наречен ацетофенон. And the mouse have a gene that produces a receptor in their olfactory bulb, in their nose. И мишките имали всъщност рецептор, който произвеждал специфичен химикал в носа си, that responds only to this smell. Който реагирал само към тази миризма. And whenever they were exposed to this smell, и всеки път, когато те помиришели конкретния химикал, a loud bang was put off. A loud bang! Било произвеждан силен шум, to scare the mouse. Който ги плашил. And thus they became afraid of the smell. И по този начин те започнали да се страхуват от миризмата. What happened next was they let them have children, and their children have children, so children and grandchildren of this first generation. След това размножили тези мишки и съответно те имали две поколения, деца и внуци. Were born with less methyl groups. И децата и внуците били родени с по-малко метилни групи. And remember, methyl groups are like getting a shirt tail in your zipper. Помните, че метилните групи са като яката, която запича ципави. Which locks down the gene. Която заключва гените. So if we remove the methyl groups, така че ако ние премахнем метилната група, we unzip the zipper, ние може да разкопчаем ципа, we increase the expression. Ние може да повишим експресията, изразяването на гените. These mouse were born with less methyl groups on this specific gene. Така че тези мишки били родени с по-малко метилни групи върху този специфичен ген. And they had more receptors in their nose to this smell. И те имали повече рецептори в носа си към тази миризма. And they were born afraid of the smell, having never been exposed to it. И те били родени с страх от тази миризма, въпреки че никога не са се докосвали до нея. We'll look at factors during pregnancy. Сега ще видим няколко гестационни фактори или фактори по време на бременността. A woman who smokes while pregnant will have a smaller baby. Жена, която пуши по време на бременността, би имала по-малко бебе. Her child will have increased risk of sudden infant death syndrome. Детето ще има повишен риск от внезапна смърт. The child will have later in life more learning and behavior problems. Детето ще има по-късно повече проблеми с поведението и ученето. Increased risk of psychosis or psychotic disorders later in life. И също така повишен риск от психози и психотични заболявания. What about air quality during pregnancy? А какво тогава за качеството на въздуха по време на бременността? Recent study of 4 women and children that were followed for 7 to 9 years. Проучване върху 40 жени, което е продължило 7 до 9 години. Found a dose-dependent relationship. Открило зависимост между. A dose-dependent relationship, meaning the higher the dose, the stronger the relationship. Зависимост в количеството. Between the pollution from hydrocarbons. Между замърсяването от различни изпарения въглеродни with reduced white matter in the left frontal lobe. И тази зависимост е между тези изпарения и намалена бяла материя в челния дял. Resulting in the children have slower information processing and increased risk of attention deficit hyperactivity disorder. Което довело до там, че децата всъщност имали проблем с обработването на информацията и също така с синдром на хиперактивност. The syndrome, can you repeat it? Attention deficit hyperactivity disorder, ADHD. Yes, it's Is it not written there? It's a syndrome. Yes, it's the syndrome of синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност. What about alcohol while pregnant? Какво тогава за алкохола по време на бременността? Increased risk of psychosis later in life. Повишава риска от психоза по-късно в живота. If your mother drank alcohol while she was pregnant with you, ако вашата майка е пила алкохол докато е била бременна с вас, it caused an epigenetic change. Това е довело до епигенетична промяна. In your taste buds. Във вашите вкусови рецептори. So that alcohol will taste better to you than if your mother did not drink while she was pregnant with you. Така че алкохола за вас би бил по-вкусен, отколкото ако вашата майка не би употребявала алкохол. Increased risk of mental retardation. Също така води до повишен риск от умствена изостаналост. Multiple organ defects if it's high alcohol. Различни проблеми с органите, ако количеството алкохол, което е приемано, е високо. Fetal alcohol syndrome.
Фетален алкохолен синдром. What happens if a woman drinks 1 glass of wine or less per week during pregnancy? Какво става, ако жената пие една чаша вино или по-малко на седмица? The children will be born with shorter and smaller heads. Децата се раждат с по-малки глави. They will have more behavior problems later in life. Биха имали повече проблеми с поведението в живота. They will have more delinquency from school and other life responsibilities. И биха се отказвали по-лесно и отсъствали от училище и други отговорности в живота. More emotional problems Повече емоционални проблеми, than if mother had not drank. отколкото ако майката не би Remember, пила. there are times during fetal development Запомнете, че има периоди в развитието на плода, where 50,000 neurons are being produced per second. Когато се произвеждат по 50 000 неврона в секунда. And alcohol is a neurotoxin. Алкохол всъщност е невротоксин. So if the mother drinks during pregnancy, it can significantly change neural development. Така че ако майката пие по време на бременността, това може до голяма степен да засегне формирането на неврони. What about the mother's thinking during pregnancy? Мисленето на майката по време на бременността също влияе. Well, a study of over 4,000 mothers and their children Проучване на над 4000 майки и техните деца, who were followed for 18 years, което продължило повече от 18 години, found that mothers with negative, pessimistic, depressogenic thinking patterns установило, че майки, които по принцип мислили негативно, песимистично, increased the risk that their child would have depression 18 years later. Това мислене увеличавало риска децата да изпитват депресия 18 години по-късно. And as they looked at other variables, И когато наблюдавали други променливи, they concluded that the negative thinking patterns increased the risk of depression 21%. Установили, че тези негативни модели на мислене повишават риска от депресия с 21%. Now, why might that be? И защо това е така? Well, for the same reason I'm going to show you in the next slide. По същата причина, поради която ще видите следващия слайд. If a mother is highly stressed during pregnancy, Ако майката изпитва високи нива на стрес по време на бременност, and it doesn't have to be from negative thinking patterns, и няма нужда това да бъде от отрицателни мисловни модели, but negative thinking patterns will do this. Но отрицателните мисловни модели ще направят това. But it could be, let's say, a 17, 18, 19-year-old woman, Но нека кажем, например, 17, 18, 20 годишна жена. and her is married and she's pregnant, Тя се жени и забременява. and her husband gets drafted into the military and sent into a war zone. И тогава съпругът ти е изпратен на военна служба в някоя част на света. Will she be stressed during her pregnancy? Тогава би ли изпитала стрес по време на бременността? 29-year-old pregnant woman whose mother just gets diagnosed with stage 4 cancer. 29 годишна жена, която получава известие, че майка е диагностицирана с 4-та степен рак. Will she be stressed during pregnancy? Тя би ли била стресирана по време на бременността? So stress during pregnancy doesn't necessarily mean there's negative thinking patterns. Така че стреса по време на бременността не винаги означава, че има негативен модел на мислене. But negative thinking patterns will also cause stress. Но пък негативният модел на мислене ще доведе до стресове. And if she's highly stressed, her body will release stress hormones, glucocorticoids. И ако майката е стресирана, тялото й ще освободи хормони, глюкокортикоиди. And those stress hormones will cross the developing blood-brain barrier, cross the placental barrier. И тези хормони ще преминат през плацентната бариера. And they interfere with the developing brain's braking mechanism. И ще се свържат с Braking, the calming down mechanism. с успокояващите механизми в мозъка на плода. So the children are born with increased anxiety and less ability to calm themselves. Така че децата ще се родят раздразнителни, неспокойни и неспособни да се успокоят. And this occurs through epigenetic modification. И това всъщност се появява вследствие на една епигенетична промяна. Back to our two mice. И обратно на нашите две мишки. How closely related are they? Колко близки мислите, че са те? Did you hear him say anything? Някой може да каже по-високо, ако има предположение.
майка и дете, a mother and a child. These are identical twins or clones. These are clones or identical Това twins. всъщност са клонинги, те са напълно еднакви идентични близнаци. Do they look like identical twins or clones to you? Приличат ли ви на близнаци? Yeah. So there's a single gene that's involved in this difference. За тази разлика отговаря един единствен ген. It's called the agouti gene. И това е, той се казва агути ген. When this gene is turned on, Когато този ген бъде активиран, the mouse is obese, diabetic with blonde fur. Мишката става затлъстяла, има диабет и е с руса козина. When the gene is turned off, Когато генът се изключи, the mouse is thin, non-diabetic and brown fur. Мишката си е слаба, без диабет и има кафява козина. And there can be partial penetrance, or part of the genes in the cells, part of the cells have it on, part of the cells have it off. Partial penetrance. И може да стане така, че част от гените в клетката се включат, част от тях да се изключат. So you see some brown and some blonde fur in these. И ето за това са смесиците по средата между светла и кафява козина. Now, what turns this gene on? Какво активира, какво включва този ген? Bisphenol A, Бисфенол А, which is the byproduct of plastic. Който е страничен продукт от пластмасата. And why do I have cans on here then? Защо тук тогава има консерви? Because cans are lined in plastic Защото всъщност консервите са обвити отвътре в пластмаса, to keep the contents from interacting with the metal. Защото те пазят храните, които се съхраняват вътре в тях, от взаимодействие с метала. Well, what turns off the agouti gene? А какво изключва агути гена? And I told you already. Аз вече ви казах. What turns off any gene? Какво изключва който и да е ген? Methylation or methyl groups. Метилация или метилни групи. So a group of obese, blonde, diabetic mice И ето една група от затлъстели с диабет, с руса козина мишки. In other words, a group of mice with the agouti gene turned on. Или това е група от такива мишки с активиран агути ген. Got pregnant. Забременели. And during their pregnancy, their diet was supplemented with vitamin B12 and folic acid. И по време на бременността в тяхното хранене се включвали храна обогатена на витамин B12 и на фолиева киселина. And B12 and folic acid give away methyl groups. И всъщност фолиевата киселина и витамин B12 отделят метилни групи. And what happened was their children were born brown, thin and non-diabetic. И това, което се случило, било, че техните деца се родили с кафява козина, нормални, тънки и без диабет. The agouti gene was turned off. Агути гена бил изключен. And this was passed down to the next generation, 3 and 4 generations down. И този ефект всъщност се предал на следващите 3 до 4 поколения. Even though only the first generation had the diet supplemented with B12 and folic acid. Въпреки че само първото поколение майки били храни с диета обогатена на фолиева киселина и B12. So the idea here is, in this animal model, така че идеята в този модел с животните is that a healthy diet during pregnancy can actually not only help the developing child, but the grandchildren and the great-grandchildren. Идеята е, че здравословната диета по време на бременността помага не само на детето, а и на децата и внуците на детето, което ще се роди. What about human studies? Well, what does that show us? А какво остава за тогава за хората? Същото ли е при изследванията върху хора? During World War II in the Netherlands, по време на Втората световна война в Холандия, there was a severe food shortage. Имало висок недостиг на храна. And women during that time were receiving around 500 calories a day during their pregnancies. И жените, които били бременни, в този период получавали около 500 калории на ден. Children born during that time, децата, които се раждали по това време, later in life had significantly higher rates of diabetes, obesity and metabolic problems. Децата по-късно имали повишен риск от диабет, от затлъстяване и от различни метаболитни проблеми. Then their brothers and sisters from the same parents. Отколкото техните братя и сестри от същите родители. And when they looked at the genes in these families, и когато сравнили гените в тези семейства, they noticed that
children born during this time забелязали, че децата родени в този период had 5% less methyl caps имат 5% по-малко метилни капачки on a specific gene that was important in extracting energy from food. В един специален ген, който всъщност извличал енергия от храната. And if we remove methyl caps, what are we doing? И ако премахнем тези метилови капачки, какво всъщност правим? We're increasing the expression of that gene. Ние повишаваме изразяването, експресията на този ген. So during pregnancy, there's not much food available. Така че по време на бременността няма достатъчно храна. A signal goes to the developing fetus. Сигнал се изпраща до развиващия се плод. Not a lot of nutrition or food resources in the world you're about to be born into. Not a lot of food in the world in which you're coming into. Който казва, няма много храна в света, в който идваш. So epigenetic change happens. Така че се случва една епигенетична промяна. So that their body is more efficient at extracting energy from food. И тялото става по-ефикасно в извличането на енергия от храната. But then the war ends. Но след това войната свършила. And normal amounts of food are available. И били вече достъпни нормални количества храна. And so they have higher rates of obesity, diabetes and metabolic problems with normal amounts of food that their siblings don't have. Така че тези деца имали завишен риск от диабет, от затлъстяване и от метаболитни проблеми, отколкото техните братя и сестри, които нямали тази храна. Let's look at environmental factors. Нека видим някои фактори от околната среда. First, in the animal studies, първо, изследвания върху животни. They compared the pups of nurturing mothers who licked and groomed to pups of neglect mothers. Сравнили котретата на майки, които се грижили и обръщали внимание на своите кученца, с тези на майки, които се държали пренебрежително и не обръщали внимание на своите кученца. And so they discovered that the pups with the neglect mothers had altered brain development. И открили, че кученцата на майките, които не се грижили за тях, имали променено мозъчно развитие. They had oversensitive fear and anxiety circuit. Техните вериги, с които, мозъчни вериги, с които усещали страха, били свръхразвити. And the part of the brain that is calming to the anxiety circuit was less developed. И онази част от мозъка, която успокоявала тези мозъчни вериги, била по-слабо развита. And so these pups grew up to be socially impaired animals. Така че тези кученца израснали като социално увредени животни. Well, they got to thinking though, well, maybe this is something genetic. Maybe there's this impairment because there's a bad gene that the neglect mothers are passing on to these kids. И тогава помисли, че може би става въпрос за някаква промяна в гените и че гените на децата на лошите майки били с различни гени от тези на другите. So they took the pups of the neglect moms at birth and put them in with an attentive mom to be reared by. Така че за да проверят това, те взели кученцата на негрижещите се майки след раждането им и ги поставили при кученцата на майките, които се грижили. And when they did that, the brain development was normal. И когато направили това, мозъчното развитие се нормализирало. Now this is critically important. И това е изключително важно като откритие. Because regardless of where a child comes into the world, let's say mother was highly stressed during pregnancy. Защото независимо от това как детето идва на този свят, дали майка му е стресирана по време на бременността, And because she's highly stressed, she has the elevated glucocorticoids or stress hormones. И докато тя е бременна, има повишени глюкокортикоиди, които са хормоните за стреса, which alters the braking mechanism on the stress circuitry. Които променят механизма, който can you repeat it? It alters the braking mechanism on the stress circuitry. Да, който е спиращия механизъм в стресовата мозъчна верига. And so the child is born more anxious at that starting point. Така че детето е родено недоволно, по-нещастно още от самото начало. Then that same child would have been had mom not been highly stressed during pregnancy. Then that same child would have been had mother not been highly stressed during the pregnancy. Отколкото детето би било, ако се е родило от майка, която не изпитвала толкова стрес. But now, if the child experiences lots of attention, affection, holding, touching, kissing, но сега, ако към детето се отнася с много внимание, докосва се, гали се, целува се, държи се,
then this will help the braking mechanisms develop and help the child to learn to calm the fear circuitry. Това би довело до развитие на тези мозъчни вериги и детето ще се научи как да успокоява всъщност мозъка си. Or if the child gets more neglect and is abandoned or abused, then it goes worse for the brain. Или ако детето е пренебрегвано или насилвано, тогава за мозъка става по-лошо. So the point is that the brain is in a state of flux, state of change. Идеята е, че мозъка е в едно пластично състояние. From the moment of conception or all the way to the point of death, the brain is changing. От момента на зачеването до момента на смъртта, мозъка е в състояние на една непрекъсната промяна. They looked at first week of postnatal life in rat pups who were exposed to abusive mothering. Направил било изследване върху първата седмица след раждането на пухчета, които били родени от агресивни и от негрижещи се майки. And they had altered gene expression on a gene in the front of the brain. И имало различно невронно изразяване в ген в челния дял на мозъка, That is important for neuronal health and growth. което е много важно за невронното здраве и развитие. And those rats grew up to be poor mothers themselves. И тези плъхове всъщност израснали като лоши майки. And their offspring were born with this same gene alteration. И тяхното поколение всъщност се родило със същата промяна в гена. And also had mothering problems. И също имало проблеми в това да бъдат майки. If taken at birth from the poor mother and raised by a nurturing mom, ако още от раждането се вземе детето и се премести при грижовни майки, this gene alteration was partially improved. Тази генетична промяна частично била подобрена. Looking at child abuse and gene expression in humans. Какво става при злоупотребата с деца при хората? 41 Canadian men, 25 who experienced severe abuse and 16 who were not abused. При 41 мъже, канадци, от които 25 били с тежки злоупотреби в детството и 16 били контролна група, т.е. без каквито и да е злоупотреби. And they examined the DNA expression in the hippocampus of the brain. Било изследвана експресията на генната експресия в хипокампа на мозъка. This is the part of the brain where all new learning takes place. И това е мястото, където се извършва усвояването на каквото и да е ново. If you're trying to remember something from this lecture and there will be a quiz later. Ако се опитвате да запомните нещо от тази лекция, а както разбрахте, ще има въпроси накрая. See, I did that to see the 3 people out there who knew English. Направих това, за да разпознаят тримата човека, които всъщност знаят английски. So, if you're trying to learn something right now, it's going into your hippocampi. Ако се опитвате нещо да научите в момента, то отива във вашия хипокамп. When you sleep tonight, когато спите тази вечер, information be transferred out of your hippocampus to other cortical regions for long-term storage. Информацията се пренася от вашия хипокамп към други региони на мозъка, свързани с дълготрайната памет. So sleep is critical to memory consolidation. Така че съня е съществен при укрепване на паметта. So they examined the DNA in this part of the brain. Така че изследвали ДНК-то в тази част на мозъка. And they found 362 genes expressed differently. И открили 362 гена, които били изразени различно. Some were turned on and some were turned off. Някои били активирани, други били изключени. But most significantly affected were the genes that regulate neuroplasticity, the ability of the brain to make changes. Но най-силно били засегнати онези гени, които отговаряли за невропластичността, т.е. за способността на мозъка да се променя. So people who were abused as children or went through severe trauma as children, така че хората, с които било злоупотребявано по време на детството или които били преживели травма по време на детството, experience epigenetic changes that make it harder for them to learn. Има ли епигенетична промяна, която прави ученето за тях по-трудно? It's not that they can't learn, they can learn and they do learn. Не става въпрос за това, че те не могат да се учат и не се учат. But it often takes a little more effort and a little more time for old pathways to be degraded and new ones to be made. Но им трябва повече време и повече усилия, за да може стари нервни пътеки да бъдат активирани. This was
longitudinal study. This was a 32-year study. Това е изследване, графика на изследване, което е продължило 32 години, Where they identified people and followed them for the next 32 years. В което били включени хора, те били записани и били проследено тяхното развитие следващите 32 години. They had three measures of childhood adversity. И имало 3 критерия, които се измервали в детството. Severe physical or sexual abuse. Значително физическо или значителен физически или сексуален тормоз. Severe neglect. Необръщане на внимание, пренебрегване. Or severe poverty. Или бедност. If you had none of those in your childhood, you're represented by the blue bar. Ако не сте имали нито едно от тези 3, то вие сте в синята скала. If you had one of those, you're represented by the green bar. Ако сте имали one of those? One out of those three adversities. Ако сте имали едно от тези 3, то това е зелената графа. If you had two or three of those experiences in childhood, you're represented by the gray bar. И ако сте имали 2 или 3, то тогава това е сивата графа. And then they just followed these individuals for the next 32 years and observed. И просто проследили тези 32 човека за тези хора за следващите 32 години. How many developed depression? Колко от тях развили депресия? If you had none of those, to about 12% developed depression. Ако нито едно от тези състояния не е било налично, 12% развили депресия. If you had one of those, 20% developed depression. Ако само едно е било налично, около 20% развили депресия. Two or three, 30% developed depression. При 2 или 3, 30%. And then they observed who developed metabolic problems. След това обърнали внимание на някакви метаболитни промени. Like obesity, diabetes, high cholesterol. Като затлъстяване, диабет, висок холестерол. And you'll see that it's represented in this grouping. И ще видите, че това се представя в третата група. And it mirrors the first grouping of depression. И тя всъщност е огледална, подобна е на първата група с депресията. 10% for none, 20% for one adversity, and 30% for two or more adversities. 10% за нито едно за щастие, 20% за едно и около 30% за 2 или 3. And the reason for this, и причината за това, the adversity alters the stress circuitry of the brain. Е, че нещастието всъщност променя alters. What alters? Stress circuitry. Стресовата верига в мозъка. And the brain's ability to calm the stress circuitry is impaired. И след като стресовата верига е увредена, това всъщност пречи на мозъка да се успокоява. So they come into adulthood and they live their lives with more anxiety, more stress, more anxiety, more worry. И когато пораствали, когато ставали възрастни, те също си израствали с все повече напрежение, с повече стрес, с повече притеснения. This increases the immune response with increased inflammatory factors in the brain, inflammation in the brain. И това повишавало възпалението в мозъка. And that chronic inflammation from chronic stress и хроничното възпаление било резултат от хроничен стрес. Increases the risk of both depression and the metabolic problems. Повишило риска от депресия и от метаболитните проблеми. Adults who abuse as children възрастни, които са насилвали децата си, have higher rates of medical illnesses, имат по-високи нива на медицински заболявания, на болести, higher rates of mental illness, по-големи нива на психични заболявания, higher suicide rates, по-голямо ниво на самоубийства, and higher alcohol and drug problems. И имат по-сериозни проблеми с алкохола и наркотиците. Than those who are not abused. От тези, които не били малтретирани. Let me tell you a different direction. I told you a lot of negative. Let me show you positive. Казахме много отрицателни неща. Нека ви кажа нещо положително. These are a group of cloned mice who were engineered to be stupid. Това е група мишки, които били клонирани, генно модифицирани, за да бъдат глупави. In fact, they were given a specific gene defect that impaired learning. Всъщност, те били създадени с определен генетичен дефект, който увреждал способността им да учат. They randomized them into two groups.
На случайен принцип ги разделили на две групи. One group had an enriched environment for 2 weeks during their adolescence. По време на тяхното юношество едната група имало обогатена среда. That's what a mouse enriched environment looks like. И ето това на картинката е всъщност обогатената среда на една мишка. Now, not surprising, the mice with the enriched environment had a better memory than their identical clones without the enriched environment. И не е изненадващо, че мишките, които били поставени в обогатената среда, всъщност имали по-добре развита памет и по-малко проблеми с паметта, отколкото техните клонинги, които били поставени в обикновена среда. But then they let the ones with the improved memory have offspring. След това тези с подобрената памет били размножени и имали потомство. And their offspring were born with improved memory, even though they did not get the enhanced environment during their adolescence. И тяхното поколение било родено с подобрена памет, въпреки че не били изложени на обогатена околна среда. When they looked at the genetics of the offspring, и когато изследвали гените на поколението, they still had the defective gene, те все още имали този дефектен ген, but the positive environment for the parents но благоприятната околна среда за родителите caused an epigenetic change that shut down this defective gene. Довело до епигенетична промяна, която деактивирала този ген. So they were born with normal memory even though they have a bad gene for it. Така че те били родени с нормална памет, въпреки че имали лош дефектен ген за паметта. Because of the positive experience that their parent had. Заради положителния опит на родителите си. And in this particular case, и в този специфичен случай, this was at the histone tail rather than at the DNA strand itself where the modification happened. И там, където се случила промяната, модификация било на една от хистонните опашки. They look at the two most significant factors in children's life experience that offers benefit or protection. Two most significant factors in child rearing that is most beneficial for them. Изследвали двата фактора, които били най-значителни като защитни фактори при развитието на децата. First is family cohesion. Първия била семейната сплотеност, семейната близост. And family cohesion is when we as a family stick together, we watch out for each other, we don't hurt each other. И семейната сплотеност е когато заедно едно семейство се грижи един за друг и се държи здраво заедно. We support each other, we don't embarrass each other, we don't share dirty laundry out in public. Подкрепяме се заедно, не се обиждаме, не показваме мръсно бельо пред хората. Yeah, that's a protective family. The cohesive, tight families help kids grow up and feel safe. Сплотеното семейство е точно това. То би позволило на децата да израснат и да се чувстват в безопасност. And the other is a family member confidant. А другото е семейство... Confidant. Somebody they can confide in or tell their secrets to. They can talk to very openly. Семейство на доверието, да има доверие в семейството. Children who have a family member confidant, somebody they can come home to, share their secrets, their fears. They're getting bullied, they're getting picked on, they're getting laughed at. They can talk openly with somebody. И това означава детето да има някой член от семейството, на който да има пълно доверие и ако нещо му се случи, ако са го набили в училище, ако е обиден, да може да сподели. The children with the confidant at home function better than kids with the same experiences without that confidant. И децата, които имали такъв доверен член от семейството, всъщност се развивали много по-добре от тези, които нямали. And if you're putting the pieces together of our talk, и ако вече сглабяте цялата картина на лекцията, this allows for the child to have somebody to offload their stressors to. Това означава детето да има някой, на когото да разтовари стреса си. Shows concern or love or care. Който да покаже загриженост и обич. Which helps calm their fear, make them less frightened. Което ги прави по-малко оплашени и ги успокоява. Which helps them develop calming or braking mechanisms on their stress circuitry. Което им помага да развият потискащи и успокояващи мозъчни вериги в своя мозък. Children without these experiences have more anxiety, more stress. Децата без такъв опит са по-нещастни и са по-стресирани. And the law of exertion, those circuits firing all the time will get stronger.
И по закона на подражанието, колкото повече се активира това, все по-силни стават тези вериги. Other environmental factors, alcohol, tobacco, and marijuana. Ето и някои други фактори на околната среда. Тютюна, алкохола и марихуаната. Tobacco, nicotine binds the receptors that regulate how the neurons develop. При тютюна никотинът всъщност свързва рецепторите, които регулират неврологичното развитие. People who start smoking in their teens, и хората, които започват да пушат в своите тинейджърски години, higher rates of psychotic disorders, имат по-високи нива на психотични разстройства, anxiety disorders and depression, различни разстройства, докато са нещастни или докато са депресирани. They die younger from physical health problems. Умират по-рано от различни проблеми със здравето. And they have an epigenetic change in the reward circuitry of their brain. И имат епигенетична промяна върху онази част от мозъка, която възнаграждава. So they become more physically addicted to nicotine than they would be if they waited till after 20 to start smoking. Което ги прави по-пристрастени към никотина, отколкото ако биха били пропушили след като навършат 18. Which makes it much harder for them to quit later in life. И което прави много по-трудно за тях да се откажат по-късно в живота. The average age of the first drink of alcohol in the United States is age 12. И средната възраст в щатите, на която за пръв път се опитва алкохол, е 12 години. What do you think it is in Bulgaria? Каква според вас е в България? I think I heard 7. 7, somebody said. I have no idea. I don't know what the 15, stats are, but I would be surprised if it's much different. You know, I actually had a friend who started smoking in 2nd grade, which would be 8th. Yeah. 20% of teens in the United States, that's between 12 and 20, are binge drinkers, drinking to intoxication. 20% от тинейджерите в щатите се напиват редовно с алкохол. Adolescents who drink score worse on vocabulary, general information, memory retrieval. И юношите, които правят това, всъщност имат по-беден речник и се справят по-сложно с задачи, свързани с паметта и спомнянето. They perform worse in school, more likely to fall behind, increased risks of social problems, mood disorders. Те се справят по-зле с училище, има риск да изостанат, имат промени в настроението и различни разстройства, свързани с това. More likely to have relationship problems, suicidal thoughts, violence. Имат също така промени с връзките, с взаимоотношенията, самоубийствени мисли. It also alters normal sleep architecture, impairs memory consolidation, contributing to more memory problems. Също това води до нарушаване на нормалната структура на съня, sleep problems and memory. И също така проблеми с паметта. And so alcohol also increases the risk for a young person to have stroke. Алкохол също така повишава риска един млад човек да получи сърдечен удар. Marijuana. Ами марихуаната. You don't have marijuana in this country, do you? Имате ли марихуана тук в България? In the United States, I don't know if you follow the news, big deal, lots of states are legalizing marijuana. Не знам дали знаете, но в щатите много голяма част от щатите всъщност са легализирали употребата на марихуана. And most of the legalization is pushed by myth. И всъщност по-голямата част от тази легализация е следствие от един мит. Not by science. А не от наука. Marijuana increases the risk of psychotic disorders up to 40%. Марихуаната повишава риска от психотични разстройства с до 40%. The marijuana available today is not the marijuana of the 1960s and 1970s. И марихуаната, която се предлага днес, не е онази от 60-те и 70-те години. In the 1960s and 70s, marijuana had approximately 2 to 3% of THC, which is the substance that gives you the buzz or the high. Марихуаната от 60-те и 70-те години е имала всъщност 2 до 3% от това активно вещество, които ви кара да се чувствате напушени. Through hybridization, marijuana today has anywhere from 15 to 30% THC. И чрез through what? Hybridization. И чрез хибридно отглеждане, днес марихуаната има the percentages were 15 to 30%. 15 до 30% от същото това вещество. So it's much stronger, and the only way you can get more of the THC in и единственият начин да получите повече от това активно вещество, epigenetically altering the genes,
епигенетично променяйки гените, by shutting off other genes, е като се изключват други гени, which are the genes that which are the products called cannabidiol. Cannabidiol, това също е продукта канабидиол, which is the protein that's shown any benefit at all. which is the protein? Cannabidiol. Yeah, Cannabidiol is I the know product, it is, but showing benefit. Който всъщност дава някаква награда, полза от So това. cannabidiol is the product out of marijuana that has been shown to be potentially health promoting. Така че канабидиола е онова вещество в марихуаната, което се твърди, че всъщност помагало за здравето. THC gets you high, but is toxic. THC ви напушва, но всъщност е токсично. To get more THC in, you got to breed cannabidiol out. И за да получите повече от THC, трябва да премахнете канабидиола. People who talk about medicinal or medical marijuana, И хората, които говорят за медицинска марихуана, they are talking about the cannabidiol. те говорят само за частта с канабидиола. But to get more cannabidiol in, you got to breed the THC out. Но за да получите канабидиола, трябва да премахнете активното вещество. It's amazing how many people say they want medical marijuana, but they don't want cannabidiol, they want THC. И е удивително колко голяма част от хората казват, че искат да получат по медицински път марихуана, но те всъщност не искат канабидиола, искат THC. So it's a shell game. Така че it's a shell game? It's an expression that means they're showing you one thing but giving you another. It's a trick. It's a scam. Така че това е просто номер, фалшив номер. It's a trick, scam, con. Това е на празно. So marijuana increases the risk of psychotic disorders. Така че марихуаната повишава риска от психотични разстройства. Damages white matter tracts in the brain. Уврежда пътищата на бялата материя в мозъка. Impairs prefrontal cortex function. Уврежда функциите на префронталния дял. Lowers IQ by, if people smoke before the age of 18, it lowers IQ by 8 points. И понижава средното IQ с около 8 пункта. So average IQ, median IQ for the human population is 100. Median IQ. Средният коефициент на интелигентност е 100. Е около 100. So if you have an IQ of 100, така че ако имате коефициент на интелигентност около 100, 50% of the population is smarter than you and 50% is not as smart as you. 50% от популацията е по-умна от вас и 50% не е. You're at the 50th percentile. И вие сте по средата на 50%. If you drop your IQ 8 points, you drop to 92, IQ of 92. Ако вашия коефициент на интелигентност падне с 8 пункта, вие стигате до 92. Now you're at the 27th percentile. Now you're 27th percentile. И сега вие сте към 27%. So 73% of the people in society are now smarter than you. И сега 73% от хората са всъщност по-умни от вас. And the data shows that this IQ loss is never fully recovered. И изследванията показват, че тази загуба в коефициента на интелигентност всъщност така и не се възстановява. Young adults who smoke marijuana regularly have shape changes, the architectural change, the structure of their hippocampus is altered. That's where new memory takes place, new learning. И хората, които пушат марихуана, всъщност имат структурни промени в техния хипокамп. And it's dose dependent, so the more they smoke, the more alteration. И има зависимост в дозата, така че колкото повече пушат, толкова по-голяма е промяната. Let's look at media influences. Нека видим какво става за влиянията на медиите. So we talk about television, we're talking theatrical television. И когато става дума за телевизия, ние говорим тук за развлекателната телевизия тип кино, филми и подобно. Not educational television. А не тази, която е образователна. So theatrical television's primary effect on the brain и основният ефект на развлекателната телевизия върху мозъка is to activate the emotion circuits е да активира емоционалните вериги в мозъка, while suspending activity in the prefrontal cortex, the part behind the front of your brain where you reason and think. Потискайки онези в челния дял на мозъка, онези, които са отговорни за вашето рационално разсъждаване и мисленето въобще. And remember the law of exertion.
И спомнете си закона на упражняването. If you want something to get stronger, you exercise it. Ако искате нещо да стане по-силно, вие го упражнявате. Because if you don't use it, you lose it. Защото ако, If you don't use it, you lose it. ако не го използвате, го губите. Yeah. So in developing brain then, before I even show you the study, you can predict така че в развитието на мозъка, преди дори да ви покажа изследването, вие може да предположите, that theatrical television will expand emotional outbursts and impair reasoning and intelligent responses. че развлекателната телевизия ще води до едно повишено емоционално активиране на мозъка и емоционално развитие, докато се потиска рационалното такова. So they looked at an association between television watching and violence in society. Било проведено изследване за взаимовръзката между телевизията и насилието. They evaluated three societies: United States, Canada, South Africa. И то включвало три общества: хората в Канада, в САЩ и в Южна Африка. United States and Canada, television came into those countries in 1945. В Щатите и в Канада телевизията била въведена през 1945 година. No television in the country of South Africa until 1974. В Южна Африка пък нямало телевизия до 1974 година. And they looked at a black and white indicator of violence in society. Black and white, in other words, no, it's either or, black and white. И след това направили безпристрастна оценка върху количеството насилие в държавите, which was homicide rates in society, murder rates. Което включвало убийствата в различните And they народи. included, ready? Yeah. Okay. They included Canada because Canada has very strict gun control laws. И включили всъщност Канада, защото в Канада законите, които регулирали притежаването и употребата на оръжие, били много стриктни. And they didn't want any potential increase in murder rates in the United States to be criticized because we have lots of guns. И по този начин не се искало да се критикуват щатите, защото там се говори, че се употребяват много оръжия. So they included Canada for that reason. Така че включили и Канада, където били почти забранени оръжия. And in South Africa they looked at white on white only homicide to take out the apartheid issues that could confuse things. А в Южна Африка изследвали единствено убийствата, които се случвали от бели към бели хора. And you guys have it on those screens? Okay, can I keep going with the little screens? Can you guys see the little screens? Okay. Ask them if they can see the little screens. Могат ли всички да виждат екраните We're тук? back up. Here we go. Yes. Ако не можете, може отзад да гледате. Yeah. So what they discovered from homicide rates from 1945 to 1974 increased in Canada. И това, което открили при развитието всъщност... 92%, increase in the United States, 93%. I need to keep up. Pardon? Yeah. I need to catch up. И това, което открили, било, Canada 92, United States че в Щатите и в Канада развитието на промяната на убийствата от 45-та до 74-та, 45-та била въведена на телевизията, процента бил около 95-100. And in South Africa during the same time, white on white only homicides went down 7%. А в Южна Африка през този период убийствата от бели хора спаднало с 7%. And then they looked at white on white homicide in South Africa after the introduction of television. И след това същите убийства били проследени в Южна Африка след въвеждането на телевизията. From 1974 to 1987, от 1974 до 1987 homicide rates increased 130%. Убийствата всъщност скочили с 130%. Here you go. This is not primarily because of the content. И това не се дължи основно на съдържанието. You might think bad violent content in, you get bad violent behavior out. И лесно е да си помислите, че това се дължи на телевизия с свирепи и сцени на убийства. But the television programming on between 1945 and 1974 но всъщност телевизията между 1945 и 1974 is programming that would get a rating today of G-rated program, general audiences. Са такива, които били допускани за широката публика, без големи ограничения във възрастта.
And with that type of programming, you still got a 92 and 93% rise in murder rates. И с такива програми все пак имало 92-93% покачване на убийствата. The programming got worse after 1974. И качеството на програмите станало по-лошо след 74-та. And that had a magnifying effect. И това имало един увеличаващ, оголемяващ ефект. But the primary effect was on neurodevelopment itself. Brain development was altered. Но основният ефект било върху развитието на мозъка въобще. Overdevelopment of the emotion circuits and underdevelopment of the thinking circuits. Свръхразвитие на емоционалните вериги и слабо развитие на рационалните такива. So when they hit adolescence and the hormones hit, така че когато човек навлиза в юношеството си и хормоните го ударят, they act out aggressively, sexually, or look to substances to calm themselves because they can't calm themselves. Те се държали агресивно, сексуално нападателно или търсили различни вещества, които да ги успокояват, защото не може да се успокояват сами. Spiritual factors. Духовни фактори. Why does the Bible say, "Thou shalt have no other gods before me"? Защо ли Библията казва да нямаш други богове освен мене? I ask this question around the world. Аз задавам този въпрос по целия свят. And the common answers, И най-честите отговори, he's powerful. защото е силен, He's creator. защото е създател, He's sovereign. защото е суверен, It's the law. защото той е закона. And none of those are the reasons why. И нито една от тези всъщност не е причината защо. I told you I was going to teach something about called design law, or laws upon which reality work. Казах ви, че тази вечер ще представя нещо, което се нарича принцип на дизайна. And one of those design laws is the law of worship. И един от тези принципи е законът на поклонението. In psychiatry and psychology we call this modeling. В психиатрията и психологията той е известен като моделиране. By beholding, watching, viewing, worshiping, adoring, съзерцавайки, покланяйки се, когато изпитваме благоговейно усещане, we get changed. ние се променяме. We become like what we admire, view, watch, worship. Ние ставаме като онова, на което се възхищаваме, като онова, което гледаме или като онова, на което се покланяме. Neurobiologically and characterologically. Невробиологично и също така като характер. Human beings are the highest created beings on planet Earth. Човешките същества са най-високо развитите същества на планетата Земя. There is nothing on planet Earth you can worship that will cause you to advance and develop. Няма нищо на планетата Земя, което да боготворите и то да ви доведе до по-високо развитие. Anything on earth you worship will degrade you. Всичко на тази земя, на което се покланяте, по-скоро би ви деградирало. Because God wants you to grow to the highest pinnacles of development possible. Защото Бог иска да видите най-високите образци на развитие възможни. He says worship him, the infinite one, so that we never stop growing, never stop advancing, never stop developing. И той казва да се покланяме на него като един безкрайен създател, който и така никога да не спираме да се развиваме и да растем. This is a picture of a relief in India today. Това е картина на релеф в Индия. And maybe you can tell what they worship from this relief. И може би от този релеф можете да кажете на какво се покланят. They worship the rat. Те се покланят на плъховете. This is a picture inside the temple. Това е картина, in which temple? Inside the temple. Вътре в храм. And this is a bowl of milk and honey put out for the rats. И това е купа с мляко и мед, която е сложена на плъховете. Worshippers will come in and kneel down and drink out of this bowl with the rats. И поклонниците идват, коленичат пред тази купа и пият заедно с плъховете. Here are some young men praying to these rats. И ето някои младежи, които се молят на плъховете. And these young men believe in reincarnation. И те вярват в прераждането. Here are individuals with their own unique identity. Че те са индивиди с една лична индивидуална ability to reason, think, make decisions. С възможност да разсъждават, да вземат решения. Have as their highest goal to die and become a rat. Които имат най-висша цел в живота си да умрат и да станат плъхове. Do we have a problem with this? Има ли някакъв проблем с това според вас? This is why God says to worship him, the infinite one. It is not because of his need, it's for our good.
И затова Бог казва да се покланяме на Него, който е безкраен, не е защото има нужда, а за наше добро. Unhealthy forms of worship damage your reasoning ability. Има и нездравословни форми на поклонение, които всъщност увреждат вашата способност да разсъждавате. And there's many unhealthy forms of worship in the world. И в света има наистина много нездравословни форми на поклонение, Sears the conscience, warps the character. Които потъпкват съвестта, които деформират характера. Not all worship is equally healthy. И не всяко поклонение е еднакво здравословно. God constructs that are loving, benevolent, compassionate. Нашите представи за Бог, който е любящ, който е състрадателен. The neuroscience shows are healing to our brains, bodies and relationships. Такова възприятие, неврологията показва, че всъщност възстановява нашите взаимоотношения. Heals, can you repeat? Healing to our brains, bodies, relationships. Лекува нашето тяло, нашия ум и нашите взаимоотношения. All other God concepts, angry, wrathful, punitive, distant, всички останали виждания или представи за Бог като ядосан, като постоянно наказващ, като гневен или като далечен, are harmful because they activate the stress circuitry, increasing stress cascades in our bodies. Защото активират стресовата верига и оттам започват да се освобождават стресовите хормони в тялото. Healthy spirituality helps reduce mental health problems by здравословната духовност спомага за намаляване на риска от психични заболявания, activating our thinking circuits and our love circuits, като активира нашите мозъчни вериги, които отговарят за разсъждението и за обичта. and the neuroscience shows when we activate those higher circuits, it calms the fear circuits. И неврологията показва, че тези вериги всъщност успокояват и потискват страховите вериги. That calms the immune response, lowering inflammation. Успокояват имунния отговор, имунната реакция, която всъщност намалява възпалението. And improves both mental and physical health. И подобряват психичното и физическо здраве. People who have a healthy spirituality are more often to volunteer and help other people. Хората, които имат една здравословна духовност, са по-склонни по-често да се включват като доброволци. And when they compare volunteers to non-volunteers, the volunteers have better health and less disability than the non-volunteers. И когато сравняват хора, които са доброволци с такива, които не се включват в доброволни дейности, виждат, че всъщност по-здрави са тези, които са доброволствали. Healthy spirituality tends to reduce anxiety and worry. Здравословната духовност всъщност намалява притеснението и нещастието в живота ни. Generally healthier lifestyle, less likely to abuse their bodies. И води до цялостно по-здравословен живот и по-малка вероятност да разрушаваме тялото си. And tends to be more healthier relationships. До по-здравословни взаимоотношения. Because защото less likely to be a grudge holder. Stay angry and bitter. Защото е по-малко вероятно постоянно да сте гневен, да сте нацупен. More likely to forgive those who've wronged them. More likely to forgive. По-вероятно е да прощавате на онези, които са ви обидили, наранили. So, healthy brain is optimized by healthy parents, so pick yours wisely. И така, здравия мозък се подпомага от здравите родители. Healthy intrauterine environment. Здравословна среда вътре в утробата по време на бременността. Now, obviously, those in this room, we can't impact ourselves. И очевидно тези, които в момента сме в тази стая, не можем да повлияем върху нас самите за тези точки. But we can educate our children and our grandchildren to be wise in the way they treat their bodies before they have children. Но може да възпитаме нашите деца и внуци да се отнасят към тялото си по-мъдро и по-здравословно за времето, когато те ще имат деца и внуци. And during their pregnancy. И по време на тяхната бременност, ако са жени. And those healthy benefits can pass down generations. И тези здравословни позитиви могат да бъдат предадени през поколенията. Proper nutrition. Правилно хранене. Affectionate, loving
people in your childhood, primarily parents, but it can be grandparents and others. Хора, които ви обръщат внимание, които са грижовни по време на детството, това са предимно родителите, но могат да бъдат също така и бабите и дядовците или други хора. And this is a major factor for resiliency. И това е значим фактор за устойчивостта. They've looked at individuals who've had very traumatic childhoods. Когато сравнили индивиди, които имали много драматично детство. And one of the factors that help people with traumatic childhoods be successful later in life. И един от факторите, който помагал на тези хора да бъдат успешни по-късно в живота, was if they had one person who was truly affectionate, reliable and loving to them. Било да имат един човек, на когото може ли истински да се доверят, който се грижил за тях и ги обичал истински. Like a grandparent. Като, например, баба или дядо. That was a emotional and psychological lifeline that they could develop their inner sense around. Това била една емоционална връзка, с която те можели да развият едно вътрешно светоусещане. I tell many people this because И казвам това на много хора, защото we may be aware that somebody is in a home that isn't ideal. Защото може да познаваме някой, който не расте в дом, който е перфектен. And we may not be able to remove them from that home. И може да нямаме възможността да ги премахнем от този дом. But if we have a relationship with the child and we can be a loving, supportive person in their life, that can be a lifeline for them. Но ако изградим взаимоотношения и бъдем някой обичащ, подкрепящ и грижовен в живота на това дете, то може да се промени. Physical activity. Физическа дейност. Critical for brain development. Основополагаща за развитието на мозъка. The same circuits that initiate motor movement, physical movement, същите вериги, които отговарят за движението, initiate thinking. същите тези вериги отговарят и за мисленето. This is why people with Parkinson's disease who can't initiate physical movement, това е пример, така е например и с хората, които са болни от Паркинсон и не могат да възбудят никакво моторно движение. also have a difficult time initiating thinking. Също така им е много трудно и да възбудят някакъв мисловен процес. And the part of our brain called the cerebellum, И онази част от нашия мозък, която е известна като малкия мозък, малък мозък, which helps coordinate smooth, fine movement, която спомага за финната моторика, за финните движения, is also involved in coordinating our thoughts. Също така спомага за координиране на нашите мисли. So children need not only study time, they need play time where they can master their bodies. Така че децата нямат нужда само от време, където да учат, а и от време, в което да играят, за да могат да овладеят телата си. Stimulate all the senses. Да стимулират всичките си сетива. That's why music and art and other activities are important for developing children. Това е причината, поради която музиката и изкуството са много важни в развитието на децата. Avoid toxic substances. Избягвайте токсични вещества. And that includes the reason we want healthy and clean environments. И това включва също така чистата и здравословна околна среда. Education, of course, is important. Образованието, разбира се, също е важно. Limit theatrical entertainment. Ограничено театрално забавление, това са развлекателните забавления. I don't know how it is in Bulgaria, but in the United States, you will pretty much never eliminate it, so limit it. Не знам как е в България, но в щатите е почти невъзможно да се премахне изцяло това театрално забавление, затова казвам ограничете. And then healthy spiritual activity, love, other-centered, altruistic focus. И освен това, здравословна духовност, алтруистични и доброволчески занимания. And then resolving guilt and healing relationship, forgiving those that have done you. Също така справяне с вината, прощение и установяване на взаимоотношения. And I put sleep on here. We won't talk about it today, but in our other lectures we'll go into in more importance of sleep and what it does for us. И също така съм поставил тук и сънят, но по-нататък в лекциите ще разберем повече за неговото значение. So the brain is highly complex and changing throughout your entire life. И така, мозъкът е много сложно устроен и се променя през целия ви живот. And our environment is constantly making impacts at changing our brain. А заобикалящата среда постоянно влияе на развитието на нашия мозък и го променя. When you make changes in yourself, you're altering your gene expression.
Когато направите промени в себе си, вие променяте всъщност генната експресия, which can pass down 3 and 4 generations to your kids, grandkids, and great-grandkids. която може да се предаде 3 до 4 поколения на вашите деца, внуци, и праправнуци. Thank you very much. Благодаря ви много. Скъпи гости, благодаря ви за вашето търпение. Как ви се стори лекцията? Дали беше сложна? Аз мисля, че малко или много със сигурност е сложна, както устройството на нашия мозък. Бих искал да ви кажа, че сме превели на български книгата на Тимъти Дженингс. Тя се казва "Може ли да бъде толкова лесно?" Предлагаме на спонсорирана цена от нашата фундация 4 лева. Имате възможност да си я закупите на излизане и по време на всяка една от следващите лекции. Бих искал също така да ви помоля, ако искате, да си попълните анкетните карти и да ги оставите на нашите разпоредители отвън. Също така бих искал да ви кажа, че утре тук от 19 часа ще бъде следващата ни тема. Тя ще бъде озаглавена "Депресия и лечение без медикаменти". Заповядайте отново, ако ви е харесало. И накрая ще чуем едно музикално изпълнение. Кристиян Тодоров ще ни изпълни "Токата" от Панчо Владигеров.
Много ви благодаря. Кристиян Тодоров е лауреат на изключително много международни награди. Това може да се види веднага по начина, по който свири. Благодаря ви, бяхте прекрасна публика. Извинявайте, че продължи малко по-дълго, просто когато има превод и искаме да кажем много неща, отнема време. Очакваме ви отново. Благодарим ви. Всичко хубаво.